Ще взема аз сега, след дългия работен ден, да си среша брадата и да си я намажа с балсамче, преди да отида още да поработя, защото трябва. Но сега за малко ще си я намажа, да ми мирише на хубавичко и поне за едни 20 на минути, половин час, докато още не е замирисала на цигари, на прах и я не знам си какво. Ето ми го балсамчето. Ще си я намажа, за да ми мирише на хубавичко и да ми е готино. И да ми изглежда и добре. Ето балсамче. Разтривам си по ръчичките балсамчето. Сега имам време. Не е сутрин рано да трябва да бързам за някъде. Намазвам си тук хубаво. Отстрани да ми е събраничка, да изглежда добре. Малко ми мустаците, за да ми мирише балсамчето под носа хубаво. И да мога да си я среша и да изглежда изправена брадата и да изглежда хубава брадата. И аз съм много хубав. Къвто съм да е, много ясно. Не толкова умен, но па съм много... А може да си завия и мустаците е така, с балсамчето тук, да ми стърчат, ама айде няма. Единственият проблем е, дето стават мазни ръчичките от това нещо. Но па мирише много хубаво. Няма. Я да видим сега тук по мустаците, ако се намаже малко повече, дали ще станат мустаците по-добре. Трябва да се размаже, обаче. Нали, това са едни неща, дето мъжете ги правят. Те не се виждат много страни, ама ето е така, за кеф малко. Така. Виж как хубаво се приглажда тая брада. Много е добре работата. Ето. Тук мустаците малко настрани. Така. Красота. Нали? Я дали могат да станат малко? Могат, ето. Идеална работа. Ето. Браво! Красота! И накрая сега ще дойда напред и ще се усмихна едно хубаво, да се види къв съм прекрасен. Хубавец! Браво, браво! И след 4-5 часа няма да има и следа от цялото това нещо. Толкова. Край.